в неудобно място, но ще има хубав трик за тази полза. Нека започнем, взел съм едната стеба и искам някой бързо да го покажа. Няма подредени карти, то път наистина в този фокус няма нищо. Ето сега, това е жокер, нека го пуснем, то нямаше значение. Размешвам картите. Ето така. Ето така. Размешваме картите пък. Ако смислите, че това са горните, пускам. Запомнете, тази карта най-горе. Това е СО. Нали? Чакай да поразмешвам, да видите, ще няма никаква подредба за никаква СО. Да кажем, примерно. Нищо. Както казах, сме поразмесли. Сега искам да посоча на карта и да запомните всички. Сега искам да я запомните. Туя. Който и да е. Този път не искам да знам. Сега. Сега мен е горе. Ето. И мешаме картите. Нали това са горната ви карта? Пускаме. Така. Размесваме картите. Искате да видите, че горната не е вашата. Сигурен съм, защото хубаво съм размесал картите. Ето сега. Сега искам да изберем още една, за да ми помогне. Всички ще я видим. Ще я поп с пътия. Нека всички да я запомним. Слагаме нагоре. Прецепваме. И, както казахме, попа с пътия го оставяме на страни. Сега ще помоля зрител да покаже, да кажем ето по този начин. На север има тъмна сила. Дядо Коледа умира. Изпрати ни да намерим магията. Моите бързо се преобразява. Успях да стигна до тук заради това. Коя карта той си избира, примерно, че е негова. Да кажем, той избира ето тази. Мисля, че е неговата. Ставаме ето тук. И вижте сега. Ето я. Взимаме попа и търпваме на карта той, който си е помислил. Тя сява седмица. Преправих фокус от този от проста илюзия. Сега, нека обясним. Така, зрител си избира една фризална карта, няма подредби. Извинете, защото това много сте нещо остава. Ето така. Той си избира, да кажем, всички ще я видим. Четвърка пика. Четвърка пика. Слагаме най-отгоре. И не искаме да оставим най-отгоре. Прецепваме. Тя е тук. Най-отдоле. И караме така, че да остане. Значи, взимате малко. Пускате. Предържате. Пускате. И слагате ето тук.
за да накараме четвърка пика да не е отгоре. Поема ли фалшифал, така че да останем. Казваме, че тя е тук, но разбира се, тя е от другата страна. Нали, тя не е тук. Ето. Тя е тук. Не отгоре. Няма значение. Сега той трябва да избере една, която да ни помогне и да я видим всички. Така. Двойка пик. Казвам, тя приближава ли се до вашата? Поне пиката или двойката, дали нещо има свържено. Той казва пик. Тогава ние слагаме отгоре. Себе взимаме двойката, тогава взимаме и неговата карта да е най-отгоре. Значи неговата е най-отгоре. Затова взимаме двойката, втората карта подред. И слагаме четвърката. Няма значение. Той казва тази призвана карта. Той казва жокер. Слагаме. Взимаме карта, която е четвърка пика. Търкваме. И... Извинете. Става четвърка, а всъщност трябва жокер. Различно. Сега и ще продължим с една друга магия. Така, продължаваме с друга магия. Извинете за ето тези дрехи. Много се извинявам. Винаги има. Просто аз нямам подложки, такива работи като другите. Извинете, просто правя фокуси. Но няма значение как се поддържа, какви фокуси. Става въпрос. Някой път са прави хубаво. Прави обикновени. Така, както казах, вече свършихме цветето. Нека го извадим и за друг фокус. Кажем цветето слушай нормално. Този път също няма подредби. Размешаме. Така. Тъй фалшифо. Ето така. Сега ще помоля една ръчичка напред и зрителят да запомни асото куп. Да си отвори ръката. На ръката да кажем, защото ще не ми бъде. Ето. Слагаме асокупа. Ето така. Сега искам да си заклещи другата ръка отгоре. И да запомни хубавото асов пика. Асов пика. Да запомни асов пик. Аз ще му потъркам на ръката. Това ма вътре в ръката. Не. И гледайте сега. А в ръката действително мосото. Надявам се да ви е харесал този трик. Той съдържа две еднакви карти. Това ми е старт, това ми е новата. Слагам си на трето място новата карта. Извинете, малко ще почакаме. Трето място. Слагаме на трето място. Извинете, че казвам ето дека е малко странно. То се вижда. Няма да меште, за да ги оставите нагоре. Ето така. Меште. Ето така. И взимате втората подред карта, като фащате силно и предръпвате. Хубаво. Ето така. И всъщност болен се, затова казвам ето така малко странно. Взимате седмицата пика, обръщате и давате осото.
Взимате пак картите по този начин. И показвате сото пик. Показвате го. Това в ръката. Докато показвате, искам в този фокус да ми дадете ръката напред. Вие взимате две карти. А да ми дадете ръката напред, показвате картата. Давате му в ръката. Искам сега да си я сложиш най-отгоре и взимате пак две. И той слага и вие тогава показвате тая. Както показахме тая, взимате свинницата, с едно потърпвате и казвате, усещаш ли малко? И те са изумени, че всичко се разменил. Надявам се този клип да ви е харесал и само казвам, надявам се този клип да ви е харесал. Много мразя така, но наистина се надявам. Чао! Харесвайте всичко. Гледайте внимателно. Довиждане.